за тази изключително продуктивна визита. Наистина днешната среща беше безпрецедентна за това, че двамата президенти и на Сърбия, и на България бяха на една много откровена и позитивна среща с нашето национално малцинство. Съдбата на това национално малцинство е от изключителна важност, не само за България. Тя е от важност и за Сърбия, и за нашите двустранни отношения, и за европейската перспектива на Сърбия. Мога да ви кажа, че между мен и президента Кучич има отношение на близост, конструктивност и пълна откровеност. Така както аз бях напълно откровен с него, поставяйки още в София въпроси и проблеми, свързани с нашето национално малцинство, по същият начин аз бях абсолютно откровен и с нашето национално малцинство. Да, ние знаем и проблемите, има нов дух в нашите отношения, и това е ясно от нашата среща. Има ангажираност на българската държава, има личен ангажимент на президента Кучич, но трябва тук да има спазване и на сръбските закони. Защото понякога нетърпението да се свърши нещо води, знаете, и до някакви нелепи ситуации. Така и с задържането на двете паметни плочи, така и с задържането на нашите петици. Да си граждани тук с българско самосъзнание означава да бъдеш доверен и към законите на държавата, в която живееш. Уточнихме ги тези въпроси. Аз призовах за много по-голямо единство на българското национално малцинство като общност тук и в Националният съвет на българското национално малцинство, защото от това единство зависи и от конструктивността вътре на решението, зависи до каква степен и сръбската държава и българските съвет могат да се ангажират с решаването на проблемите, да работим заедно за постигане на пълно историческо помирение, за решаване на проблемите на нашето национално малцинство и за развитие на отношения в дух на приятелство. По същество, моята визита е планирана изцяло в духа на това, което току-що обявих. И подносенето на цвета на паметника на нашето проект и решението за връщането на двете паметни плочи още в понеделник те ще бъдат върнати в Босилеград. И очаквам Общинският съвет по най-бързен начин да вземе съответното решение за монтиране. Президентът Вучич вчера категорично изрази своето становище, че сръбската държава по никакъв начин няма да толерира езика на омразата и действия, които водят до проява такъв характер и до негативна риторика. Но ние гледаме много по-напред. По отношение на проблемите на нашето национално малцинство, има два типа на решаване. Едните са чисто организационни или финансови. Президентът Кучич ги решава от раз. И той показа тези два дни как конструктивно могат да се решават тези проблеми. И за паметните плочи, както казах, и за финансирането на българските медии. Вчера на обяд се постави въпроса, последва веднага връзката с нашите медии тук. 9 медии на български език дадоха своите заявки. 3 пъти повече от това, което в момента се финансира, вечерта с нощта президента Кучич разписа. 3 пъти по-голям бюджет, който ще влезе в сила след 7-10 дни. Така написа и се подписа.